Днес отиваме с настоящия ни Мерцедес да разопаковаме новия ни Мерцедес. Казах в моето видео, че след 6 месеца ще взема следващия поред автомобил, всъщност трети. Стана след 7 месеца поради логистични причини и ето, че дойде този момент и искам всички, които са видяли първото ми видео, как моя Мерцедес ми струва 0 лева, да видят следващия, който също е в тази графа на 0 лева разход. Сега тръгваме към Мерцедес. Сега отиваме в специалния шоурум, където се намира автомобила. Хайде! Сега трябва да направя едно много важно уточнение за този нов автомобил, за да няма неяснота и въпросителни защо това, а не другото. Когато дойдох в Мерцедес да огледаме C-клас, ми направиха едно неочаквано предложение и да си призная, бях много предизвикан, защото си беше направо неустоимо. В процеса на разговорите ми предложиха защо да не помисля за AMG линия A-клас Facelift 2023 седан или по-популярното лимузина. И ето го, това е автомобила, който избрахме. Ето това е. Случва се и е реално. Това, което споделих в моето видео в TikTok, как моят автомобил ми струва 0 лева, имаше голям отклик. И показвам и говоря не за някаква никому ненужна популярност или шоу, или някакви неясни цели. Вярвам, че има хора, които искат и търсят по-добър живот, кариера, имат предприемачески усет и качества и до сега не са попадали на подходяща възможност или са били подведени от някой измамлив човек. Не бива да се отказвате, да се примирявате, че не става, че не може, че не се случва. Аз и много други хора, които са грабнали възможността и правят бизнес, успяват, сбъдват мечтите си и помагат на други и ето ние сме тук. Много ми се иска да срещна такива хора и да станат част от моя екип. Да работим заедно, да печелят добри пари, доходи, да карат такива автомобили, които да не им струват нищо, а да са бонус. Всичките ми контакти са в профила ми, там е и моят телефон, може да ми се обадите, да ми напишете съобщения в Viber, Telegram, WhatsApp или тук в TikTok или в Messenger, в Instagram. Ще направим среща онлайн, ще говорим и това няма да ви струва абсолютно нищо. Чао и до скоро!